О, what a fake by Walker! Толивър, нещо си! Тайлър! Good ball move! And Tyler is got 3 point. Tyler is make on the basket from the 3-point range. And I have reaching foul. И фаула е самичък. Няма му правим още един фаул. Па може и да му направим, ще видим. 3, 2, 1. No shot clock cheese from him. For him. And now we back to the fourth quarter. And now and we lead by 8 points. Карагьозов. Така, първи фаул на Карагьозов, стреля. Вкарва. Make a free throw. Make a free throw again. Make 2 and 2 free throws. It is no surprise for me, of course. Какво? Where is the defense? Where is the defense? Така. Яре влезде! Браво, пич! Така, се здрави се ме, се гушнем, че има фалче. И първия го вкара. Супер си. И второто го вкара. Точно така. Много добре предполагам. Тук, като се вижда, спаза Рондо. По незнайни причини. And he scored from the 3-point range. Green. Jeff Green is got 11 points. And I have 20 points. From 3? No. Rondo. Fast break from Rondo. Michael Kidd Gilchrist. Where are you, bitch? И така Пол Уокър идва. Обстрелват му с пиратки, как виждате, как чувате. Offensive rebound. Counted and foul. Фаула ми е защото не знам как го стрелях. Дори аз не видях как го стрелях. Нищо. То се едно и също. Брадли. Рондо. Грешка. Грин към Брадли. Карагьозов. Пресекоха ми пас. Tripped pass имаше and steal for him. Рондо към Грин. Момент to score. And now they trade by 5. Фейдауея го няма никакъв. Нищо, поне имаме 3 борбички. Това е важното. Уния 2 борби заченаха една и станат 3 борби. Намерихме и още един фаул. Вече се сватосаха. Трети фаул дано няма има. Дано няма има. Така, backcourt violation. Идей са нерви. Ти свиря технически фаул, искаш ли? Така, Уокър.
Кит Галкрист. Уолкър към Карагьозов. Нищо, поне хвърнахме офензивната борба. Така. Рондо е стопката. 3 минути до края на частта. Ровим ги съм с начитаните 7 точки. С 9. Good shot selection by и Карагьозов. Field goal процент. Ние имаме 52, те имат 51, не е от голяма разлика. Пич си забива кат си иска. Уолкър, виж ма. Джеферсън. Карагьозов. Фаул. Counted and the foul. Amazing. Amazing shoot. Incredible shoot. Unbelievable shoot. Invisible амага. Какъв беше? Точно така, Incredible shoot. Точно така. Брадли. Подава към Рондо. Рондо. Какво ли ще направи Рондо? Преведават към центъра им. Мога му изговоря името, ще ме извинявате. Defensive rebound! Кит Галкрист! Контакт дънк! And assist for me. Пам обстрелват с пиратки. За кой ли не път. Ще правим после една война с пиратки. Така се тая Рондо. Kit Галкрист. Good pass. Bad comfort pass. Така, Брадли. Брадли. Рондо. Versus Карагьозов. Грин. For 3-point range. Кабом. Виж ма. Браво. Какъв то триъгълник, де го изгърмяха, бе. Така, 27 точки имам, това е добре. Така, вадим ги с 11 точки. Вече с 9. Така, както виждате, Майкъл Кит Галкрист направи такова голтендинг. Three-point range, splash. Again, I'm on fire. Тия сте гърмели пиратки, да ви знам. Аз тук правя клипове за моите пичове. Вие ще ми гърмите пиратки на връх нова година. Ви знам. Така, Брукс. Така, воим ги с 9 точки. Това не ми харесва особено. Ето Карагьозов. Можах лея, ама нищо. 67% съм от тройката, както виждате. Крафорд. Не видях кой стреля, иначе ще го кажа 3, 2, 1. Много ще случи се. И финала е 10-80. Супер! И сега една пресконференция за най-големите им пичове да дадем. After your game tonight, I feel like it's safe to say that you've made your statement that you not only belong in this league, but that you will one day be a force in this league. Do you agree with that?
Така, after your get not if you to say that you made your start that you're not only in this. Еми, ще изберем I hope I get more chances to show it. I feel like I've been capable of a performance like this all along, but I just haven't been given the chance to show what I'm capable of. Hopefully Coach recognized me out there tonight and will give me some more run next game. Доволен съм. Имаме от 2K Sports Magazine, дай да го видим. Chew on this, Илян Карагьозов is the future of the NBA. Това ми е ясно, че съм бъдещето на NBA-ката. Are you Jordan? Едно списанице. Take flight. Интересно, аз също не съм забил как са го снимали то билборд, как аз забивам. Без значение. И това беше... чак само да таковаме това. Окончателно. И това беше за всичко от нас, приятели. Ще снимам клип, кога, не знам, когато намеря свободно време за следващия път. До скоро виждане!